култура, здравеопазване, социално образование на всички спортни дейности. Моля за тишина, господин Данилов. Първият материал е информация от кмета на общината относно състоянието на материалната база, приключване на учебната 2023-2024 година и готовността за започване на новата 2024-2025 учебна година в детски градини на територията на община Гулянци. Имаме две части, които нас трябва да се запознаем, те са запознали. Едната е анализ на изтеклата учебна година в детските учебни заведения, а другата е готовност за новата 24-25 година. И разглеждайки материала, какво ни прави впечатление, че от езгрона справката видимо намалят децата в нашата община. По години са дадени и единствено Гулянци да поддържа така до някъде статута на 4 групи деца, които могат да се видят най-ясена. Другите населени места, от двете деца се раждат, погледнеш за тия 7 години. Също така и финансовата обосновка е дадена от общината и какво е извършено във всяко детско учебно заведение през изтеклата година. По какво са работили какви проекти, то е описано подробно от директорите на детските градини. Също така какви ремонтни дейности се извършват във връзка с новата учебна година, във всяко едно учебно детско заведение. И видно е, че за новата учебна година 2024-2025 година детските учебни заведения в нашата община имат готовност. Те са 5. Гулянци, Шиятово, Брезгиген и Милковица. Ако вие имате някакви въпроси към носител, тук Надя ви казва с колежката си тук, ако имате някакви въпроси, но това е материала във връзка с миналата година и готовността да започва новата учебна година в детските учебни заведения. Да питам, какво се случва с игрището, ще се прави? Да. Ще се прави. Кога ще се прави? Рефинансиране. Говорим за детски, не за училищата. Ще той за училищата, но то материалите са общо. Сега говорим за училищата. За детски градини. За училищата основно. И на следващия материал. Аз съжалявам, че училищата не се видя. Нищо не са. С детските градини това е ситуацията. Демографския слив е основно... Детската градина от Гулянци е правилно? Дали се правише отвънка? Той е описано всичко, което е свършено в детската градина. Защото не съм минал изразно. Да, Нямам си не бе. Дали нещо безопасно си върши там някакви настилки? правилно. Така всичко е нормално. Да затворим училището, да затворим, да изгоним училище, ние не можем. Ще се Така. Следващите материали вече са учебните заведения. Това ще рече училищата първи 12 клас. Знаете, 4 учебни такива заведения имаме. Две са първи 7 клас, две са първи 12 клас. И пак в отчета е дадено за 23-24 година във всяко едно училище колко деца са обучавали, колко са напуснали, среден успех. Това го пише в отчета, това са докладни записки на директорите на учебните заведения. И в училищната база какво е свършено? Какви ремонти, за да започне новата учебна година и да има готовност за това. Също така финансирането. Ние ще имаме също един материал във връзка с финансирането. Дадено е какви средства са отпуснати през учебната 2023-2024 година. Какви проекти също са участвали всички учебни заведения. Всяко учебно заведение са описали тези проекти, в какви проекти са. И вече 24-25 година. Обърнете, уважаеми колеги, внимание, сак проблем е демографския срив.
В Христо Ботев, село Милковица, ще се учат 65 деца, от които не достигат 19, трябва да бъдат финансирани. Като си представите, че втори и трети клас са 15 деца, от втори клас 7 и от трети 8, свята паралелка. Пети и 6 клас 14 деца, от пети клас 1 детенци и 13 деца от 6 клас. Трябва да знаете, че всеки от вас е бил родител, това са светите паралелки и голям бич за децата. Да. Към Христо Ботев, Брес. Там е 4 села лечица се учат. Да. Като си представите, че 43 трябва да дофинансираме. Първи и трети клас са свети паралелки. Аз учител съм по професия, никога няма да закрия училище, но никога няма да си позволя си прата детето в първи клас, както е паралелка. Освен така ли? Първи с трети е още по-шапно. Значи това детенция трябва да научи навиците, де трябва да се подготви за учебните години, които предстоят пред него още 13, и то ще учи по 20 минути на... Нали, това е... Иначе, по-нататък има готовност за започване на новата учебна година. Вината ще бъде. Не, то вината не може да съдим в никой, защото няма деца. Вярно, има деца на родителите, бягат, че няма фамилия в със. Това е основното, това е ясно. И то малите. Значи ние нямаме инвеститори. Няма се. Ние не сме единичен случай в цяла България. Не. Много. Значи не и другите, за всяка край нас всичките са добре. Пред нас инвеститора проблем. Николко едно училище остана. Това за училищата не е ваше. Това се е сбърка на политика на държава. Не, всеки бе. Ама не само това, те са старали. Директорите ходят да са молят, защото ще изпред бюджета, ще загуби пари. Това е търговия. Значи реално един директор е точно който трябва да го направи това. Ама това не е стълчено. Това много време, знаеш как беше, бе. Министерството на образованието е длъжно да си поеме разходите за всички училища, да си прави всичко абсолютно. Те си ги превърнали на пазарлъци. Директорът тича и се мъчи да прибери тук едно дете, там едно дете, ще му вземат парите и ги накупничи. Това държава няма факт. И те не посещава. Държава няма. Тъй както и в здравеопазването е така търговия, и в образованието е търговия, те всичко е търговия се направи. Говорите му да работи, че са тук. Това е проблем. Нямаме вече проблем. Ние нямаме различни неща. Много село има директор, където води младите хора. Как е възможно? Кой директор? Директорката в село Милковица. Кой бе да гони? Тя гони всички млади хора, тя ги изгони. Тя ни учи правилно децата, назначава неин персонал, прави каквото си иска. Какво е това нещо? Защо го има? Ти го позволя. Аз ти... Ама на гимназия ли не? Основно учителство. Ама ние не сме хората, които трябва да ги гършим. Ние, нали за това говорим в момента? Ние точно това говорим. Ние можем само да ги дофинансираме, да. Ние можем да говориш. Сградите са на общината. И да махнат съдбата тази Ние не можем да изгоним. изгони хората, не затова има то... Те са имат на конкурси към Министерството на образованието. Те децата отидат на друго място учат, не искат да учат. Тук към Министерството на образованието, това и... Да, ние не бихме трябва да решаваме проблем. Нищо. Цяло реши програм Перски знам в момента. Аз съм да дам, че съм доволен, всеки едната. И аз не съм харесал от всички. Аз не съм харесал от всички хора, ама... Доскоро учиш Аз се дете, харесвам да учиш ти знам проблемите, има други деца. И аз Всички гледаме общински съветник на Буйковица. Неговите деца учат в племен, Аз си учат се на на родителите, аз не мога да взимам Аз отношение. той виждам като хубава жена. И аз. Аз като е видите, не ми тръгва на... Да, За мен е хубава. Сериозно се отнасят, колеги. сериозно. И вече стигаме... Тя е моя, господин председател. Учил съм е... Мога да кажа така. И стигаме до финансовата част на въпроса, което не е много важно, защото видно от материала, който е за дофинансиране на маломерни и самостоятелни след паралелки, близо едно училище, около 140 човека ние дофинансираме.
Значи това ще рече, че общината от общинския бюджет плаща стандартите, за да могат да съществуват някои училища с изключение на голямите. Другите всички дофинансират. И парадоксът е тук, че в Гиген 67 деца дофинансират. Парадоксът е, че там е гимназия. И като си представя, че те са 148 ученика, първи 12 клас. Ето е гимназия. Именно 12 паралелки с 114, значи 10 ученика на клас. В Брест 40, а 41 хора. Милковица 23 и 61. И тук е описано финансовите показатели, какви разходи ще направи от бюджета общината до края на 2024 година. От този бюджет. И не са малко средствата, но това е положението. Знаете, че едно училище, ако го оставим необитаемо, то се руши и излишни средства няма и възможност да даваме. Колеги, това е във връзка с образованието и започване на новата учебна година. Въпроси някакви към вносителя имате ли? Не, просто аз и от кмета съм чул, че когато той е кмет живот и здраве, не трябва да допусне и няма да допусне да се затвори училище. Да затворим с училище и решително на самото. Колеги, и във връзка с това ние детските градини трябва да определим броя, аз да кажа, че 5 съществуват с определените групи. В това предложение, което сме дали, е дадено в общината. Детска градина Гулянци Незабравка, щастливо детско прес, 1 юни село Виген, детска радост село Милковица и здраве село Чиято. Ние трябва да вземем решение да одобрим групите градински и ясени на въпросните детски градини. Следващото предложение е актуализиране списъка на средните детски градини и училища на територията на община Гулянци. Знаете, че то е описано в детски градини 4 деца трябва да има от друго населено място, а в училищата 10. И във връзка с това постановление на Министерски съвет, средищна детска градина е детска радост село Милковица. Защото, обаче, Наде, ами в Шяко няма ли отвен от деца? Има да. Да, предучилище, значи 6 годишни трябва да са. А училищата са Христо Спирси Горянци, Асен Златар от село Виген и основно учителите в Милковица. Естествено, в тези учебни заведения описано е пак в материала колко и откъде са учениците в въпросите учебни заведения. Това е даденост, ние не можем да го променим, отговарят на Министерството по съвременение и затова те са след всички учебни заведения. Въпроси, колеги, имате ли? Виждам, че няма. Продължаваме към постоянната комисия бюджет, финанси и икономическа политика. Господин Киров, за отчета имате дума, ако има някакви въпроси, все пак той е описан подробно, даден какви проценти във всеки един параграф са изпълнени и например, мисля, като го погледнеш, правиш си Снега отчета нормално. DJ Феро. Към 30 юни. DJ Феро. Ваши ли беше карта? следваща седмица. Ще ви обясня за това, Павел. Чакай да се изслушам. Нека свършим да изключим и гледат цял свят. Така, имате дума в мисля. Съгласно закона за публичните финанси, задължение направи за изпълнение на бюджета към 30 юни, защото трябва да се представи в Общинския съвет и да бъде приятел. Само на друго. Времето да бъде настъпено. Мисля, че към 30 нещата е в както покрита, така и на разходи, както нормално. По плана за капиталовите разходи се усвоява средства, в зависимост от това на някакви обекти, които са печатни.
работите. Европейските средства се усвояват за години, не искам да мисля, че се усвояваме, не си срокове. Това се върва нормално, има нова европейска проекта, това че втори четвърти, детските градини. Мисля, че към 30 години нещата върват съвсем нормално. Останалия пазар, които да разкрили това ще най-подробно описано, има и анализ направен към информацията. Така искам малко да е по-подробно, за да това така се направи в анализ. И приехът се готови това да има предвиден, всичко е направено в проценти, да е по-нагледно. Така че и приходите да бъдат нормално, но нямаме преизпълнение. Но пари не. Пари не. Допълнително това не се починава. Това трябва да стремим да усвояваме тези средства, които са от целевата субсидия за капиталови разходи и тези, които трансформираха с площи. За допълнително неща няма да Сега това е това. Това е семта, ще направим планиране на улиците. Не гласували в проекта, където неща, стомите, само и сега е много топло. Да, вода и състоянието. Това е добре. Има 30 градуса, а друго 30 градуса, друго не е. Няма асфалтиране. Аз съм за улиците, ако ще се работи, трябва само да не бъде време. Не знам, аз не ми съм цепна, да не стана. Въпросът е за колеги. Това е видно материална Добре, господин Килов. Другия материал, общинска собственост, силните имате думата. Да, Моля. едно предложение имаме, допълнение на Програмата за управление на бюджета с имота частна собственост. 3 имота имаме. Всичко е нормално, че Петър няма да... Да, не, не съм. 3 имота ще имаме за допълнение на програмата. Първото имота е на пазара. За пазара. Втората стаичка в ляво бъде за превъдаване, спознаем. Имало нещо сега, да прекрепим. Ще има приходи. Второто допълнение към програмата е водно място с къща. Жената, която в сел Долно и жената, която има построена къща върху общински терен, иска да закупи двора. И третото имотче е съседен двор на този общинския, който жената също иска да закупи този двор. Иска да закупи двата двора, които са изнесли. Това е допълнение към програмата. Много ли почти всички дворове, почти след на времето, са оставени право да строиш. И къщите са на хората, дворовете са общински. И някои си ги закупиха. Но продължава тази тенденция. Този имот, който е в нейната къща и съседния. На те гонаци. И той Това не си има ги особено тук. тогава ги отворяваха, че дом ми беше горе по Баира. Пресиват за квартал. Да, Те на всяка област. И плеве на всяка. колеги, това е положението. За петък искам да ви кажа този, който има проблем на да можем да... На сесията. Ще се паре от мене. Не, само код, като хвани за дупница е така. Иначе за колкото е Как се казва сега? Как се казва? Кое? Шутено. О, не знам, я. Не знам, аз си го знам. Кой го знае? И ние е кръстено вече. Сега ще го кажа, чакаш. Само кофе може да имаш. Не вижте километър. Янчев, ети
Пейо наш човек на Готино всичко. Она ден беше с Данчо Казара, бе заедно. Аз им съм имаш долу на храната си поръчаш, ще ти го карам всичко. Има и Добре, тук няма ли близко нещо? Вия. Ако 250 Лакус. Вия лакус. Нека бъде, на латиница, вия, що Но ме е вия? много хубаво. С басейни на вода, с джакузи. Това е хората хора. Спам, а? И паша спиш спокойно. Той като санаториални такива. Аз пак ви казвам, ние ме нужда от помощници се от неделя време за това нещо. Кой да режи лук, кой да режи. Кой те научи? Има нужда да види помощ. Аз съм редагир. Се готви за 3 човека. Човек има нужда от помощ. Има кой да реже лук, кой да полива това. Колеги, понеделник. Руския ми каза, че фирмата ще дойде, ще монтира устройството. Тъй, че Руския да замещи всичко. той с него се имал това. Познава ли си? Аз се чуих защо е избрано това. Като за сонда, не. Не да знам, че човека ще вземе аз. аз имам познати музика. Аз се забърнете. Значи това на времето имаше такива за сонда, да се мъркака. Не леко се стопори. Мисля, беше само руски ми заваря понеделник, вече чакай и ще дойде. Я че мълчиш, защото всеки един обед да ти принякше албома. Да, слушам. Това е служебно и пият чай. Наближават изборите. Това е хубаво. Кой ти има избори си ги играе? Добре да го напиш. Към кое ДПС? Познава ли като? Там такава цирка. Няма да тогава. Слушай, и вие бехте донеде така. И вие бехте така донеде. И вие не знаете на кой се Чакай, ти сега са. Сега какво са? Да прави. Какво да направиш? Обаче наистина това много ми харесва. Само